спад в броя на болните от COVID-19 на 100 000 души. Въпреки това, според здравния министър, е рано да се говори за разхлабване на мерките след 21-ви. Аз настоявам всичко да бъде максимално сигурно за българските граждани, защото ако продължаваме да плащаме цената от 150 загубили живота си българи, това не е добре. Вероятно е дистанционното обучение да продължи и след нова година. Но има вероятност и първи учебен срок да приключи в такава среда. Как се купае криптовалута, полицията разследва връзка между собствениците и наемателите на имота с криптофермата. Напълно възможно това да се касае за евентуално фиктивно преотдаване под наем, за да може да се сътрудни действието на разследването. Това са късните новини, посветил нас в понеделник, 14 декември. Добър вечер. Кубрат Пулев кацна в България. На летище София е репортерът ни Тереза Ставрева, която ще ни разкаже повече за обстановката там. Тери, добър вечер. Очакват ли вече феновете на Кубрат неговото пристигане на летището? Добър вечер и от мен. Очакват го и то с огромно нетърпение, както сега и нашият оператор Станислав Златев ще ви покаже. Тук има една голяма група от негови приятели, почитатели, близки, които са в трепетно очакване той да пристигне. Вече първите пътници от неговия полет излязоха, така че всеки момент очакваме и Кубрат. Бързам да попитам така, с какви емоции тук в тази мразовита вечер сте на летище София? Ами емоциите са, го посрещнеме един наш много добър боксер. Когато губи, не когато печели, типично за българите, да се подмазат тогава, когато някой е добре и печели. Сега се вижда кой му е приятел, кой е тука и кой го уважава. С това послание искате да го посрещнете и да го подкрепим? С това послание искаме да го подкрепиме и да не се отказва и да продължава. Благодаря ви много. Ами наистина, буквално всеки момент очакваме Кубрат Пулев да излезе. Както вече казах, първите пътници от Лондон, от британската столица, където без успех завърши втората атака на Кубрат Пулев към световната титла в тежка категория, излязоха. Така че очаквайте, надяваме се и в рамките на емисията да можем да чуем и първите думи на Кубрат Пулев на родна земя. Тери, благодаря ти. Стрим тече и в сайта ни bntnews.bg. Имаме готовност при пристигането на Кубрат при нашия екип да го включим в новините по света и у нас. За епидемичната обстановка сега. Всеки трети от медиците, работещи на първа линия срещу COVID-19, е заявил желание да се вакцинира. Това са 37 000 лекари, зъболекари, фармацевти и професионалисти по здравна грижа. От следващата седмица, вероятно и антигенните тестове ще бъдат приравнени с PCR-ите, като положителните резултати вече ще се отчитат в регистрите. Над 1 милион антигенни теста ще тръгнат към районните здравни инспекции в цялата страна още преди края на тази седмица, а след това ще бъдат разпределени към лечебните заведения. Хората с наличие на клинична картина и позитивен антигенен тест вече също ще влизат в статистиката. Пациентите, които имат положителен антигенен тест и клинична картина, ще попадат в хипотезата на позитивен пациент с COVID доказан. Съответно, той трябва да бъде в изолация 14 дни и съответно неговите контактни от първи ред да бъдат в карантина, която е 10 дневна, както е с PCR тестове. 1 милион и 200 хиляди антигенни тестове ще тръгнат към резиитата в страната до края на тази седмица, а след това ще бъдат разпределени към лечебните заведения. Въпреки че PCR тестовете са по-точният начин за доказване на наличие на вируса, все повече антигенни тестове се оказват достоверни над 90%. Знаете, бързите тестове дават резултат за минути, позволяват да се изследват много повече хора и по-бързо да се събере информация за епидемиологичната обстановка у нас. Бързите антигенни тестове ще бъдат и по-изгодни финансово за хората. Интерес към антигенните тестове от страна на пациентите несъмнено има, категоричен управителят на Пловдивската болница Света Каридат Христо Христев. Той определя решението като много правилно. Определено ще се улесни работата, защото антигените са изключително бързи и вече доказано надеждни тестове. Ще има повече хора, които ще желаят да се тестват и ще предпочитат определено антигенния пред PCR, защото е доста по-евтин от PCR теста.
тази болница до сега на ден средно около 25 души си правят антигенни тестове. Очакват обаче интересът да се засилва все повече. Хората искат да знаят бързо и веднага дали са болни, особено с тази истерия, която е около COVID, дали са болни или не. Колкото до мерките у нас, Ангелов е категоричен, че те трябва да останат такива, каквито са към момента. Нощните заведения трябва да продължат да бъдат затворени. По отношение на училищата и по отношение на детските градини, на 21-ви е според мен рано да бъдат отворени, тъй като предстоят коледни празници, новогодишни празници, те могат да бъдат отворени след нова година. Предстои да бъде взето решение за ресторантите и за големите търговски обекти. Аз настоявам всичко да бъде максимално сигурно за българските граждани, защото ако продължаваме да плащаме цената от 150 загубили живота си българи, това не е добре. Министър Ангелов изрази надежда да е първият, който ще се вакцинира. Ангелов заяви, че заболеваемостта у нас е паднала под 600 на 100 хиляди, а това по думите му е глътка надежда. 33% от работещите на първа линия са заявили желание да се имунизират срещу COVID-19. Това стана ясно след среща на шефовете на 6-те здравни инспекции при здравния министър. Желание да се имунизират срещу коронавирус са заявили около 37 000 лекари, заболекари, фармацевти и професионалисти по здравни грижи. 33% много или малко са според вас? Ами, не ми се струва, че са достатъчно и са много, предвид на това, че ще бъдат повече. Пъздеров не уточни каква част от желащите да се имунизират са лекари. Не стана ясно и колко от заболекарите и здравните специалисти искат да се вакцинират. Анкета на Фармацевтичния съюз показва, желащите да си поставят ваксина са 10%. Нашите колеги бяха така, често се срещат с болни, голяма част от тях вероятно са го изкарали. Елена Бобева е сред фармацевтите преболедували COVID-19, въпреки че е с автоимунно заболяване, не е имало усложнения. В никакъв случай не съм противник на вакцинациите, просто не знам дали спрямо мене и моето заболяване е редно да се вакцинирам. И трябва да го изкоментирам с лекуващия си лекар. В една от аптечните вериги от около 60 фармацевти желание да се вакцинират са заявили само двама. Това са хора, които се занимават с лекарства и изчакват, за да се получи по-задълбочена информация за ваксината. Вероятно числата ще станат повече след нова година, когато ще излезе официалното решение за одобряване на ваксината. Становище на Европейската агенция по лекарствата за ваксината на Pfizer и BioNTech се очаква на 29 декември. След това националните агенции ще имат 2 дни, в които да одобрят кратката характеристика и листовката за пациента. И след това, в рамките на 1 или 2 дни, се очаква Европейската комисия да издаде разрешение за употреба. Едва тогава ще започнат доставки на ваксината. Вече е готова и така наречената пътна карта на имунизационния процес, която включва в себе си логистика, организация на кабинетите, които ще бъдат обособени по всички места, лечебни заведения, рези. В страната ще има 47 мобилни екипа. Първоначално те ще имунизират фармацевти и медици, които не работят в болници и поликлиники. Всичко най-важно по темата за ваксините може да откриете на нашия сайт bntnews.bg. Там ще може да питате за всичко, което ви интересува по темата за предстоящото вакциниране срещу COVID-19. Водещи специалисти в областта ще обобщават отговорите по всички въпроси. И другите теми от понеделник. Все още няма задържани за най-голямата кражба на ток в мрежата на ЧЕС. Технически експертизи ще установяват от кога е действала фермата за криптовалута в стопански двор в село Хераково. Специално за БНТ от фирмата собственик на имота разкриха, че той е бил отдаден под наем едва няколко месеца по-рано. Още по темата от Тихомир Игнатов. Фермата за криптовалута е разкрита от аналитичен екип на ЧЕС. При проверка в района на Софийското село, уредите отчели рекордно потребление на ток – 1,7 мегавата. Казано на български, на час потреблението на този обект, който е зад нас, е било колкото 4-5 домакинства плащат месечно. Към настоящия момент ЧЕС се плаща сметката. От фирмата собственик на имота заявиха за посвета и у нас, че той е даден под наем напълно законно с договор, а партидата за електричество е на фирмата наемател. Сделката е сключена чрез посредничеството на известна компания за имоти.
изобщо не ги познаваме. Дойде една фирма при нас, каза ни, че ще развиват друга дейност и просто ние си го дадохме под наем по напълно законен начин. В полицията съм предала всичките доказателства, договор за наем, прехвърлената партида и нямаме абсолютно нищо общо с случая. Наемодателите са ползвали помещенията от няколко месеца и са плащали редовно наема. Казаха някаква добавка, че си правят за горива, което абсолютно нищо нередно, незаконно. Аз съм ги виждала веднъж, не съм в България изобщо, при предаване на имота. Оказва се, че халетата в бившето ТКЗС са били закачени директно към електрически стълб в двора. Хора около фермата за криптовалута нямало, разказват местните. Вероятно нещата са в потайна доба. Нищо специално не сме виждали, макар че аз имам съседство там имоти. Някои работят интензивно, но някой като тази, нали, част не е работила, защото собственик беше някакъв арабин с парфюмери, се занимаваше момчето, но в последствие изчезна. Обиските са направени в събота вечер, след като сигналът за кражбата на ток е подаден в МВР. Екипите на полицията и ЧЕЗ не намират хора в халето. Мястото се охранява от няколко кучета. В района са поставени и камери за видеонаблюдение. Помещенията са изнети адски много техника. Първо имаме техника, свързана с преноса на електричеството и преобразуването му в такова, каквото може да бъде заползвано. Имаме множество техника, свързана с придобиването на и копаенето на криптовалута, така наречените копачки. Открити са малко над 500 устройства за копаене на криптовалута. От прокуратурата заявиха, че до момента няма задържани. В момента се проверява и това дали има връзка между собствениците и наемателите на имота. Тъй като е напълно възможно това да се касае за евентуално фиктивно преотдаване под наем, за да може да се затрудни действието на разследването. Този етап нямаме основание да преценим дали действително се касае за организирана престъпна група или не. Кръците стават все по-изобретателни, ако мога да кажа така, все по-нахочиви. Подобен случай беше тази година, август месец, на територията на област Кюстендил, обувния завод. Криптовалутата е дигитална валута, която е обезпечена с криптография, което прави почти невъзможно фалшифицирането й. Добивът на подобен тип валута изисква мощни компютри. Цените на дигиталните валути са високи, а една от най-популярните е биткоин. И пак се връщаме към темата, с която започнахме. Летище София и пристигането на Кубрат Полев на българска земя раздава автографии на феновете си. Там виждате и брат му Тервел Полев. Чувате гайдите, с които беше посрещнат, и прегръдки от феновете на живо в ефира на националната телевизия. Очакваме да чуем и първите му думи пред нашия екип. Тереза Ставрева е репортера ни, който го посреща на летището. Между другото, може би е важно да кажа, че цялото му посрещане може да гледате и в новинарския ни сайт. На живото чест стрим на bnetnews.bg. Топло посрещане получаваш. Добре дошъл. Ами горе-долу доста топло, доста топло. Доста топло, макар че не е много топличко. Такова посрещане, само каза, се едно съм победил. Моля? Очакваш ли подобно посрещане самия ти преди секунди, каза, се едно съм победил? Ми, чак толкова не. В смисъл, че все пак за мен е, нали, в крайна сметка, това е загуба и не очаквах такова посрещане, наистина. Няма как какви емоциите са били положителни. Естествено е важно, защото все пак световна титула, матч за световна титула, нормално да има интерес, но такова посрещане не очаква, така подкрепа по-скоро. Сега, когато виждаш тези хора и ги чуваш, какви емоции настъпват? Ами, яд. Яд, че не победих. Нарочно ми питате, за да ме дразни. Не, нямаш нищо да... Яд, че не победих, защото, знаете, аз като казвам нещо, значи е така, и казвам, че когато казах, че, нали, се би и искам да победа заради народа, заради хората, това е наистина вярно. Какво те спря? Какво попречи на тази победа, която толкова силно искаше? Може би и самия... Не знам, може би подготовката. Подготовката беше просто по... Не на ниво. Не мога да кажем. Вируса ли е причината също? Еми няма да коментирам, няма да се оправдам. Не обичам да се оправдам. Знаете, имаме много хубаво поговорката, рекат мъж не писка. Така че аз няма да се оправдам, няма да такова. Приемам, нали... Минусите за мене, загубата си е моя и това е. Все пак това е един спорт, в
крайна сметка просто спорт. Чисто спорт, технически, какво можеш да направиш, за да победиш повече от това, което... Еми, ако бях по-добре подготвен, можех да победа. И спорт, технически, дори и на това положение, може би... можеше много неща да направя. Можеше, видяхте колко го беше страх от мене и на пресконференцията, и след това, и на самия матч. Страх, хайде, да не каме на матча, но имаше сериозни притеснения. Първите думи на Кубрат Пулев след, за съжаление, загубата му от Антони Джошуа. Той каца на летище в София. Всичко това, което разказа пред репортера ни Тереза Ставрова, очаквайте в сутрешния блок утре в Денят започва. Към другото от понеделник инцидент на пътя. 68-годишен пешеходец е бил прегазан от лек автомобил в русенското село Пирогово. Инцидентът е станал тази вечер на главната улица. Мъжът е ударен докато пресича. Пристигналия на място медицински екип само е констатирал смъртта му. 39-годишният шофьор е отказал да даде алкохолна проба с дрегер. Тепърва ще се изяснява дали е бил зад волана в нетрезво състояние. Жители на селото твърдят, че мъжът и преди е засичан да шофира след употребата на алкохол. Жестоко убийство в Стара Загора. Полицията намери части от човешко тяло и за по-малко от 12 часа откри убиеца. Прокуратурата му повдигна обвинение. Малко след полунощ на телефон 112 е подаден сигнал за намерени в контейнер за смет в квартал Три Чучура човешки крайници. След проведеното разследване е установено, че те са на 42-годишен мъж, криминално проявен, който работил в чужбина и се завърнал преди няколко седмици в България. Установен е и евентуалният извършител на деянието, задържане към момента, 57-годишен мъж, криминално проявен, не осъждан, от Стара Загора. Извършени са претърсвания и изземвания на адреса, на който живее. Към момента обвиняемият отказва да дава показания. Ако вината му бъде доказана, го заплашва затвор до 20 години. Във Варна изгоря заведение на южния плаж. Сигналът за пожара е подаден около 18 часа тази вечер. Три екипа на пожарната са се отзовали на място и са потушили огнената стихия. Няма пострадали при инцидента, няма и засегнати съседни заведения. Летният бар, който се намира в близост до водната пързалка, е бил зазимен и затворен за зимния период, казах от пожарната във Варна за БНТ. Изясняват се причините за инцидента. И за образование сега. Първият учебен срок вероятно ще завърши онлайн. Това каза в Денят започва заместник-министърът на образованието Таня Михайлова. По думите й, ако случаите намалят, първи ще се върнат децата в детските градини и началния етап. Според Таня Михайлова, на този етап е рано да се каже кои теми ще бъдат изключени от изпитите след 7 и 12 клас. Дори да отпаднат тези теми, обаче те ще бъдат изучени в училище. Така беше и миналата година. Външното оценяване е изключително важно, смята Михайлова. Ние сме с нагласата, че изпити ще има и национално външно оценяване след 4-ти и 10-ти клас, и националното външно оценяване след 7-ми клас, и държавните зрелостни изпити след 12-ти клас. Още повече, че се очаква университетите да потвърдят своето виждане за това матурата да бъде вход към висшето образование. Така стана и миналата година. Колкото до връщането на децата в училище, това зависи от компетентните органи, каза Михайлова. Тя подчерта, че според изследвания, малките ученици не са преносители на заразата. Ако условията са благоприятни, първо ще се върнат децата от детските градини и учениците от начален етап, защото затварянето на децата вкъщи не е добро за психичното им състояние. В първи клас се формират и базовите умения. Но има вероятност и първи учебен срок да приключи в такава среда. А ако трябва да разглеждаме всъщност връщането на учениците като приоритети, тук е много важно да се види спецификата на класа, спецификата на самото училище. Приоритет за връщане в клас трябва да имат и осмокласниците, които учат езици, както и учениците от професионалните гимназии. Нямало е смисъл децата да се връщат за 2 дни в училище, затова е удължена коледната ваканция за сметка на междусрочната, обясни още Михайлова. Олимпиадите са отложени, децата с СОП обаче продължават обучението си. 5% от учениците не са включени в електронното обучение, но на тях се носят обучителни материали. Отпуснати са и 15 милиона лева за устройства и дезинфектанти. Последствията от коронакризата – драстично увеличение на безработните във Варна. Случат данните за септември и октомври, хората останали без работа с 7500, с почти 50% повече в сравнение с миналата година. Заради пандемията много сезонни работници бяха освободени по-рано.
Владимир Иванов доскоро е работил във фирма за озеленяване. Надява се в началото на следващата година ситуацията в страната да се нормализира и да се върне отново на работа. Свърши сезона, свърши работата. Затова. Най-често в бюрото по труда във Варна се регистрират хора, които са работили в сферата на хотелиерството, ресторантьорството, търговията и услугите. Те са сред най-засегнатите от кризата с коронавируса сектори в икономиката. Влияние върху динамиката на пазара на труда оказа освобождаването на лица, заети в сезонните дейности, предимно в сферата на туризма. Слабият сезон по Северното Черноморие наложи заетите в туризма да бъдат освободени по-рано от обикновеното. Близо 200 работодатели от Варненска област са кандидатствали по новата мярка в подкрепа на затворените бизнеси. Очаква се компенсации от държавата по 24 лева на ден да получат близо 1000 работници, които излизат в неплатен отпуск. Специално за Варна 16 000 работни места са запазени по програмите, около 17 милиона лева са инвестирани. За да се избегне чакането на опашка и струпването на много хора на едно място, безработните и работодателите могат да подават своите документи по електронен път. Зад океана днес започна масовото вакциниране срещу COVID-19. Този момент се чакаше с надежда в Съединените щати, която е най-тежко засегнатата от пандемията държава в света. Канада също стартира кампания по имунизиране. Медицинска сестра от град Нью-Йорк стана първият човек в Съединените щати, инжектиран с РНК ваксината на Pfizer и BioNTech. Сандра Линдзи сподели усещането, че тя не е по-различна от други ваксини. Надявам се, че това е началото на края на един мъчителен период от историята ни. Искам да вдъхна увереност в хората, че ваксината е безопасна. Всички трябва да дадем своя принос, за да се сложи край на пандемията. Губернаторът на щата сравни ситуацията с война и нарече здравните работници герои на бойното поле. Вярвам, че това е оръжието, което ще сложи край на войната, но трябва да действаме. Ваксината не работи, ако стои в флакончето, нали? Не всички споделят този ентусиазъм. Висшите служители в Белия дом трябваше да бъдат вакцинирани приоритетно, но Доналд Тръмп, който преди време изкара COVID-19, намекна, че това ще стане по-късно. Изпитанията не свършват за Великобритания, където вакцинирането започна преди седмица. През последните дни открихме нова мутация на коронавируса, която може би е причина за по-бързото разнасяне на заразата в Югоизточна Англия. Малко вероятно е ваксината да не действа при тази мутация, каза още министърът. От сряда в Лондон и части от страната се въвежда трето, най-строгото ниво на ограничения. А на Стария континент още държави планират затягане на мерките срещу коронавируса, за да се избегнат събиранията на много хора по коледните празници. От утре Нидерландия влиза за втори път в строга карантина. Премиерът Марк Рюте обяви това в обращение от своята канцелария на фона на шумен протест отвън. За 5 седмици се затварят училищата и всички публични места, като фитнеси, музеи, кина, зоопаркове и фризьорски салони. Отворени остават единствено магазините за хранителни стоки, банките и аптеките. Разрешава се събирането с до 2 души от друго семейство. Само за 3 дни по Коледа може да има до 3 възрастни посетители. Властите призовават хората да не излизат и по възможност да си стоят вкъщи. Регионалната библиотека в Кюстендил пък вече разполага с нова машина за дезинфекция на книги. Целта е да се осигури допълнителна безопасност както на служители, така и на читатели на библиотеката. Машината за дезинфекция е разположена на входа на заемната за книги в библиотеката, където за сега читатели не се допускат. Всички взети или върнати от тях книги ще преминават през съвременния уред. Машината, за съжаление, е само една. Не можем да си позволим повече машини във всичките ни отдели. Манипулирането с нея е много лесно. Вътре има три UV лампи, с които се извършва обезпаразитяването, а също така има и допълнително приспособление за обезпрашаване. До сега върнатите от читателите книги се обработваха ръчно с дезинфекция в кашони, в които престояваха 72 часа. Сега обаче новата техника ускорява значително времето за дезинфекцията. Освен това и защитата е изключително ефективна срещу патогенни бактерии. За половин минута тя може да обработи 6 книги. Смятам, че това е съвсем бързо, тъй като
Следим да няма натрупване на гишето за обслужване. Читатели казаха, че новите мерки за дезинфекция в библиотеката им дават сигурност и не се страхуват от заразяване. Доказва го и факта, че през последните месеци читателите са се увеличили почти двойно. Нужни са книгите, на мен специално много спремни тези. Този това е една от най-добрите неща за запълване на времето, особено когато си вкъщи. В момента библиотеката е със специален режим на работа. Все още достъпът до читалните е ограничен. Библиотекарите обслужват читателите на гише при предварително направена заявка за книги. На разположение е електронният каталог, от който читателите също могат да избират предпочитаното заглавие. Още новини може да намерите в сайта ни и в мобилното ни приложение. Времето сега с Влади Ковачев. Спокойна нощ!